И в моя канал, и в днешното видео ще играем с Дарил No Moment Challenge, което означава да не бъдаме в Brawl Stars с Дарил на игра. Не записвам. Записвам ли, бе? Мисля, че записвам. Да. Записваме. Трябва да видим да имаме Дарил първо. Дарил. Брат. Дарил. Брат, не ми казва, че нямаме Дарил. След много търсене трябва да имаме накъдето къде. Дарил. Ето. И ще играем с него на Showdown. Правилата са следни. Чакаме супера да му такава и просто го активираме и той ходи самичък. Ама не трябва да мадаме. Обзорно за начало, че не трябва да стояме, най. Не. Чак тук и ще ма пусне, бе, брат. Сега тук чакаме. Чакаме да се зареди супер. О, не. Той идва. О, не. Ева ми малко по-близо. Това е резултата. Още един път ще пробваме. No Moment Challenge с Дарил. Аз забравих, че не трябва да бъда майко. Тя само да стеям, бате. О, не, той ще му би казал ти. Ай, супер, зайдиш по-бързо да бягам от тук, че той ще ме уби на минута. Айде. Ако си добър човек, не ме убивай. Ако си тъп човек, не ме убивайте. Видяй колко съм добър, бе. Не съм като тебе, но бе. О, не, зоната идва. Чакай аз да го използвам да може да се заежда. Брат, моите са, заеди го преди зоната да дойде. Моите са, по-бързо се заеждай, бе! Ай, по-бързо се заеждай, бе, брат! По-бързо! Абе, суперче! По-бързо се заеждай! Не искам да умирам! Не искам да умирам! Yes, добре. Так. Не. Yes. О, не. Пак тази зона ма мъчи скапана. Поне си постигнах целта, а именно да имам и четвърто и трето място там накъде. И умирам Да. Умрях, поне си достигнах целта. Бой по все скупи. Така. Още един път това е бате, то път то крипче малко по-късвото. Пак тук му пусна, бе. Аз без това ще си гледам телевизора. Надявам се да няма копирайт. Защото ще получи. Да, бе, са! Ай, мани са, бе!
Плюс 5 групи. Това е хора за днешното видео. Трябва да видим какво ще му такова. Един станоп, да видим какво са пани. Да. Да. Не, нищо. И това е хора за днешното видео. Абонирайте се, лайкнете. Че гласът ми е поменен. И ай чао. Ай чао.